Наблюдавам света, наблюдавам хората, наблюдавам лъжата, наблюдавам истината. Знаете ли какво си мислех днес, докато пих сутрешното си кафе? Защо искаме да бъдем лъгани? Много ми е интересно защо хората избираме да бъдем лъгани. Нашата представа за едно нещо може да изглежда по един начин, но реалността да е коренно различна. Гледам връзките, които изграждат хората между мъжете и жените, в отношенията, които са изключително лъжовни и си казвам, защо си го причиняват хората, защо не бъдат искрени, защо не бъдат честни, защо не си споделят. Знаете ли защо? Защото е много трудно да застанеш срещу човека отсреща и да му кажеш истината, кой си ти. Трудничко е, нали? Да му кажеш какво представляваш, какъв е вътрешният ти свят и така нататък, защото очакваш, че този човек няма да те приеме и всъщност ти предлагаш една заблуда на този човек за себе си. Винаги съм си задавала въпроса, когато един човек манипулира останалите, как спи на спокойна възглавница, когато манипулациите му излезат наяве. Знаете, много интересно. Този въпрос си го задават само, че друг тип хора, които не са такива. Защото едни манипулатори, едни хора, които използват лъжата, за да се придвижват напред, използват другите хора, за да бъдат те добре. Съответно, тези хора не мислят по този начин. Те са коренно различно устроени. Затова много добре и много внимателно подбирайте средата до себе си, защото от това зависи вашият път, вашето спокойствие. Много ми е мъчно за момичетата, които се заблуждават, че са обичани, за момичетата, които са използвани. Същото и за мъжете. Знаете ли, много важно в отношенията между хората е да говорите истината. Само така човекът от вас може да бъде ваш приятел. Когато кажете истината за нещата, когато застанете достойно и себе си, това означава да поемете отговорност за това, което вие правите. И да кажете, да, аз направих това, това и това. Истината е тази. Обичам те, ако искате да бъдете с този човек. Но да използвате хората, за да се добирате до някакви благини. Хора, живота, вселената, всичко е едно колело, всяко нещо се връща, много трябва да внимавате какво правите. И така, не разбирам света, в който искате да живеете, защото при мен в кабинета ми идват хора, точно които се оплакват и от тези неща, от лъжата, от фалша и така нататък. Хора, всички искаме истината и да живееме в добри отношения, да сме щастливи, обичани, да обичаме, да ни обичат такива каквито сме. Каква е причината да не си позволите да бъдете себе си? Защото може би самите вие не се приемате. Хайде да започнете от някъде да работите със себе си, защото има много готини хора, които искат връзка, отношения, които подхождат с много чисти намерения и си заслужава си да бъдете обичани такива каквито сте. Просто трябва да бъдете честни и вашия човек, този, който ще ви приеме с вашите плюсове и вашите минуси и ще ви обича въпреки вас, е точно, може би, пред вас. Дайте си шанс да бъдете обичани такива каквито сте. Спрете с тези манипулации, спрете с тези лъжи, бъдете откровени поне с човека до вас, кажете му, аз съм този и този човек, за да бъдете щастливи, защото всеки иска да бъде обичан. Дори тези манипулаторчета, които се крият зад техните схемички, схеменца и така нататък. И вие искате да бъдете обичани, защо не започнете на чисто? Отворете пътя пред себе си, бъдете честни с хората до вас, кажете им това, което сте и растете заедно. Когато се спъвате заедно, да ставате заедно, но хората, които избирате до вас, трябва да бъдете честни с тях, защото този човек, който изберете, той ще бъде вашият най-добър приятел, вашият най-добър любовник, вашата сила и подкрепа, точно когато знае истината за самите вас. Помислете на това. Аз съм Илияна Карастоянова и съм тук за вас, мили хора. До скоро. Обичайте се и